Казмък е първият общински център в България, който е с изцяло електрифициран градски транспорт от 2019 година. В периода от март 2018 година до късната есен на 2022 година по оперативна програма Региони в растеж община Казмък изпълни успешно проекта Интегриран градски транспорт на град Казмък в два етапа, сподели Кънчо Христов, началник отдел проекти с външно финансиране в община Казмък. Транспортните средства вече 2 години са в експлоатация. Тези 7 електроавтобуса промениха коренно визията на градските ни транспорт, намалиха съществено разходите за тяхната експлоатация. Като пример ще ви дам, че в началото на експлоатацията, преди да настъпят енергийните кризи от последната година, разхода ежемесечния ни беше в рамките на около 7700 лева, което практически не може да покрие разходите на един дизелов автобус в рамките на един месец. А ние с тази сума успяхме да експлоатираме 7 автобуса, които покриха на цяло градската мрежа на града ни. В момента сумата е значително променена, тя е около 17 000 лева, но ефективността отново можем да се похвалим, че е на добро ниво. Софтуерният център, който създадахме към диспетчерския център, всъщност се обобщава цялата информация в текущо време за продажбите на различните превозни документи, какви са те, в какво количество, защо хората предпочитат един превозен документ в сравнение с друг. Правят се различни анализи ежемесечно, което дава възможност на превозвача да променя своята транспортна политика, така че да бъде в по-голямо удобство на гражданите на град Казанлък. Хубавото на билетната система е, че тя е интегрирана с информационната система, която изградихме през първия етап на проекта и дава възможност за една симбиоза между двете системи. Тоест, в реално време да наблюдаваме къде се намират превозните средства, в същото време знаем в съответното превозно средство колко и какви на вид превозни документи са издадени. Това също е предпоставка за добър анализ и за непрекъснато развитие на транспортната услуга в града ни. Следващата стъпка, по която ще работи община Казмък, е към електрифициране на междуселищния транспорт. Опитваме се за в бъдеще, ще насочим своите усилия, всъщност това пропуснах да кажа, към междуселищния транспорт. Желанието ни е да продължим да електрифицираме транспорта в община Казмък. И искаме по плана за възстановяване и устойчивост да закупим допълнително подвижен състав със съответните зарядни станции към него, както и да подобрим пешеходна и велосипедна инфраструктура. Плана изисква тези проекти да се изпълняват в партньорство с друга община и с задължително с един превозвач. В момента тече едно много добро разбирателство и обмяна на опит между нас и община Добрич и сме се насочили към партньорство с тях. Надявам се по същия начин, както се справихме с градския транспорт, да успеем да се справим и с, няма да бъде цялостно, но частично да електрифицираме междуселищния транспорт в общината. На практика град Казанлък е първият общински център в България, който е с изцяло електрифициран градски транспорт. Припомняме, че от 1 февруари тази година основните междуселищни линии в община Казмък се изпълняват от общинската транспортна фирма Балкан Инвест.